Здравейте, навлизаме в решителната фаза на сезона. С Тони сме тук преди кръг 27, мина Бланка, мина Дабъла, Трипъл капитани са изиграха, но останаха още чипове, още стратегии, минаха FA Cup матчове и сега имаме по-голяма яснота за нещата. Затова, може би, това е едно от видеята с най-много информация, която ще получите систематизирана от Тони. Подготвил се е доста, ще поговорим за даварите, за предстоящите кръгови решения, които трябва да се вземат и програмата и така нататък. Давам думата на Тони, след това той ще върви към мен, за да минем през победителите за месеца и почваме с важните неща. Здравейте от мен, Тони от FPL Extra. Както каза Дидо, имаме адски много неща, за които да разговаряме, така че няма да разпъвам много лукуми. Само да кажа, чиста баба Марта на всички. Заснемаме видеото на 1 марта, така че бъдете здрави и нека стрелките ви не са червени. То няма бели тук, ама зелени да са. Да са супер, опитваме с Тони да направим видеото по ваше желание преди свършването на работния ден, за да може да го изгледате в петък следобед. Разбира се, ако беше през друго време на деня, вероятно щяхте да бъдете заети от работа, но защото е петък следобед, вече може да поотпуснете малко. Затова... И просто няма как да го правим твърде рано, защото има твърде много информация от пресконференциите, която мислим, че е важно да споделим с вас. Да, шегата на страна, наистина се опитваме да съобразим през конференцията и информацията, за да може да ви бъдем максимално полезни. Добре, мисля, че е време да почваме. То с какво, ако не са цени победители за месец февруари, да си отричим нашите шампиони. Както ти каза, 1 марта, но да видим какво става. Диана, Даша, Атанас и Михаел са нашите победители за този месец, но Аликан и Димо Димов и Стиган също са представили добре, редно е да ги отбележим и тях, те са малко под чертата. Предлагам Тони в подлупа да отворим техните отбори, независимо как са представили точно последния кръг, но всъщност те имат доста... Като гледам точките, да, добре са представили. Затова ще разгледаме техните отбори. Тук е момента да благодарим и на Fixed GSM град Казанлък. Много пъти сме пуснали, ще оставим линк сега към него. Пишете за софтуерни решения, най-вече за програми с телефона, дисплей, работят винаги оказано с много качествени части и много бързо доставят. Така че дори най-новите телефони, не дай се Боже да нямате проблеми, но ако нещо ви се щупи екрана, пукнал и така нататък, или просто търсите готини кейсови протектори, или друга периферия за телефоните или за компютърните устройства, пишете на тях, ще оставим линк под видеото. Така, отваряме и да говорим за FPL. Какво виждаме тук? За съжаление, виждаме обаче двама светещи и двамата са контузиха тази седмица, няма как това да ни направи впечатление. Поздравления за Боуен в състава, Аке също, което бих казал, че защитник на Сити е leg differential и те почнаха да трупат тези клиншитове, които са чакаха доста време. Давам ти думата ти да кажеш за Митома и Хичан. Хичан, мога да го спомена с не много добри думи, тъй като и аз го купих и това беше абсолютно мога да го кажа с ръка на сърцето, най-лошия трансфер мой лично за сезона. С теб специално сме коментирали точно преди това, че ще да купувам или Дъглас Луис или Джаред Боуен, но не знам какво се случи, 1 минута преди дедлайна реших да купя Хуанг, както и да е. Просто там наистина мал шанс. Бланк срещу Шефилд Юнайтед, контузия за купата и сега е аут за 27, което ще говорим по-късно за информацията от пресконференциите. Но като цяло, самия факт, Боуен ти дава едни гърди, големи гърди напред с 20 точки и оттам нататък няма как да нямаш добър кръг. Поздрави на Даша, Диан Банков. Така, тук виждаме Дъглас Луис, виждаме Уорд Праус, този силен мач на Уест Хем и бати малкия шанс. Уорд Праус да ни даде 90 минути или рапича. Да, и те биха... Да, човек, който изпълнява всички статични положения. Ето тук говорим за мал шанса и с Уолкър тук. Защото си почнаха да дават, Уолкър определено... Рулетката на Пеп обаче също почна да дава и тя.
Определено Уолкър е един от хората, които трябва да се реваншират, нищо, че минаха кръг, по-минаха даде точки, но преди това доста от хората, които го имаха, даже част от мачовете ни игра. Но виждам и Ричарлисон, с който след малко ще стане въпрос за него и неговата контузия. Поздравления също. За The Boys. Поздравления, да. Да, Друго какво? Освен поздравления, абсолютно. отлично представяне. Тук виждаме пак така бих я казал, халвата линия. Боуен, Фолдън и Сака и си пиеш кафенцето. И долу-горе колкото целият ми отбор точки. И Бранд Лайт, виждаш, също е доста Ама виж важно. тази защита тук от Трипиер, Локър, Зечеко, никак не е ефтини защитници. Така е, но примерно е доста по-добре, въпреки че само един човек му носи точки, му носи 9. Докато аз, примерно, пак давам пример със собствения си отбор, като имаш, примерно, двама от Арсенал и един там друг, който никой не носи точки, и те са ти трима по една, по две точки, докато ето Бранд Лайт, 9 точки, компенсира всички други агенти 009. 0-0-0-9. Но интересно е, че не виждаме Палмър състава, Гордън и така нататък, което рано сме се освободили от Палмър, да видим дали ще тръгне точки. Интересно е. Много зависи от бъдещата стратегия, сам знаеш. Така че, да, интересно ще бъде. Сега те първа ще се най-вероятно различават отборите от тук нататък. Извиняваме се за прекъсването, но случват се и тези неща. Продължаваме с важните информации. Искахме да поздравим и третото място. 73 точки. Михаил, да. Браво, отлично представяне. Добра халфова линия. Мисля, че силни играчи дано да дават точки и за напред. Той е доста напред в генералното класиране, така че е определено един силен състав. Да. Ето и поглед върху генералното класиране. Много са интересни нещата в челото, малко точка разлика и определено информацията, която Тони сега е подготвил и ще ни я представя систематизирано, ще ни помогне да се ориентираме за следващите кръгове. Няма какво повече да бавим и да казваме, затова по-набързо минаваме покрай тези неща. Изминаха месец, също винаги са важни кой е спечелил и така нататък, но най-важното е сега. Тони, давам ти думата, поемай въздух, пий водичка, каквото трябва и да почваме. Наистина, да, забравих се водичката, но после може и да стана по някой ден да се я взема. Така, всички да варят по един лист химикал, защото предстои тежката задача. Ако трябва, ще си върнете видеото, когато ви е удобно и както ви е удобно. Наистина ще кажа изключително много неща. Извинявам се, че е твърде много информацията, но искаме да съберем всичко. Максимално кратко съм го направил, но все пак е много информация. Така че започваме първо с програмата. Какво ни предстои от тук нататък? Ако искаш да отворим снимката с графика на Бен Крелин, това е един човек в Twitter, който организира един от най-добрите хора, които разчитат графика те първа напред. Тази графика е изключително сложна. Виждате 100 000%, легенди и така нататък. Ще трябва да се разгледате малко по-подробно, за да я разберете, но виждайки я, може би ще бъде по-лесно да говоря за това, което ни предстои. От тук нататък програмата е следната. Предстои ни нормален кръг, единичен кръг, който е в... той никога не е нормален, но да, разбрахте какво ме бъде. На Game Week 27. Няма да говоря за него, всички знаем какво предстои. Game Week 28, потвърдения дабъл на Борнемут и на Лутън. Знаем, че това са единствените два отбора, които ще имат дабъл. Фокусирам се малко над Борнемут, не толкова над Лутън, тъй като Лутън, видяхте и за купата, бяха така разбити от KDB, Холанд и така нататък. Видимо, те не са чак толкова привлекателни за нас, докато Борнемут, освен Бланка им, който предстои да говорим за него в Game Week 29, те имат най-добрата програма в следващите 6-7 кръга и имат и много добри опции, както в защита, така и сланке, за който ще стане въпрос много по-късно. Така, оттам нататък до тук свърши по-лесната част. Започваме с най-големия бланк за сезона Game Week 29. В ляво на екраните или в дясно, там както ви спада, виждаме Game Week 29. Червените неща са бланковете. Виждаме, че имаме само 4 мача, които ни предстоят. Това са Бърнли, Брентфорд, Лутън, Нотингъм Форест, Фулъм, Тотнъм и Уест Хем Вила. Астън Вила.
Сега, от тук нататък вече, който си е мислил да го кара през просото, свършиха тези дни, защото наистина вече трябва да изберем какво ще правим с чиповете от тук нататък. Това е строго индивидуално за отборите, така че няма как да кажем на всеки един от вас, това е най-добре, това е най-добре. Вие си гледате отбора, вие решавате от тук нататък, както и винаги трябва да е, но става въпрос, че е много трудно да се реши от някой друг, защото наистина на всеки един отбор, отборите е различен. Така, на този кръг ще се проведе на 16 март. Тогава се провеждат и четвъртфиналите за Купата на FA Cup, където жребия е следния. Увърхемптън Ковентри, Манчестър Юнайтед Ливърпул, Челси Лестър и Манчестър Сити Нюкасъл. Съответно, какво се случва? Който победи в четвъртфиналите на FA Cup, не може да има двоен кръг, в двойния кръг 34. Ето тук гледаме така, втората графика. Да, там са описани. 34 и 37 са нещата, които се виждат тук, защото това са кръговете, в които е единствения шанс да бъдат добавени тези срещи. С съвсем малки изключения, за които сега ще говорим. Но по презумпция, също така не го приемат за чиста монета, защото всяко едно нещо, всяка една пермутация различна, може да доведе до различен вариант на срещите, които се проведат. Тук Бен Крелен се е опитал с проценти да предвиди кой ще победи, кой няма да победи, базирано на коефициентите на букмейкерите, кой е фаворит и така нататък. Това е много сложно да се предвиди, защото все пак не знаем кой с какъв състав, кой с какви контузии и така нататък. Това го разбирате. Но да кажем, който победи в четвъртфиналите за FA Cup, не може да има двоен кръг 34, но ще има двоен кръг 37. Единственото изключение тук е Арсенал и Челси, защото този матч зависи и от Шампионската лига и от разстоянието на Арсенал срещу Порто. Но за това по-нататък, тъй като там шансовете са по-различни. Който загуби в четвъртфинала на FA Cup, това означава, че той ще има двоен Game Week 34 с опонента си от бланка в Game Week 29. Давам пример. Примерно, Манчестър Юнайтед губи от Ливърпул, както примерно това се очаква според фаворитите. Ливърпул е фаворит срещу Манчестър Юнайтед. Пада Манчестър Юнайтед най-вероятно има двоен Game Week 34, с който по принцип си има да играе в 34, плюс добавяне на Шефилд Юнайтед, който беше матча за 29, който се отложи. И така сами може да си попълните кой с кой и кой не. Така, от тук нататък няма да има отбори, които ще имат и двоен, както беше миналата година. Там беше много по-лесно да се предвидят нещата и да се направим жокерите и съставите и така нататък, защото едни и същи отбори имаха дабъл и в двете големи седмици за дабъли. Тук няма как да се случи, няма да има такъв отбор. Единствено, който има такъв шанс е Челси, но това е само ако загуби от Лестър за FA Cup на четвъртфиналите. Но по принцип няма да има, ако всички фаворити се вземат срещите. Така, доста е трудно планирането, защото и от двете страни на двойните има доста интересни мачове, различна програма, така че използвайте помощни инструменти. Това не знам как да акцентирам възможно най-много на това. Използвайте си планерите, които са напълно безплатни. Има ги в много различни сайтове, като LiveFPL, като FPL Team и така нататък. Изключително добри инструменти, с които може да се служите, да не се налага да пишете всичко на химикали, да не се налага на листи, знаете, и просто има твърде много неща, които се случват, за да може мозъка да не ги следи всичките. Прекъсвам с един въпрос, за да може да пречупя информацията и да обобщим до тук. Нали? Искаш да ни кажеш един вид, че който не е използвал Wildcard 2, да изчака 29 кръг, защото когато мине 29 кръг, тогава ще са четвъртфиналите и след четвъртфиналите ще имаме яснота за потвърждение за 34 горе-долу, нали, по някои отбори ще са напреднали, ако играем, да кажем хипотетично Wildcard сред 29 кръг, т.е. 30 или 31, тогава ще имаме по-голяма яснота, вече как да се направим състава до края на сезона. Абсолютен факт, с малкото изключение, че за някои отбори, както казах, ще бъде по-добре да се играе този кръг Wildcard, тъй като и да го базират изцяло на предположения и проекции какво ще се случва. Но подготвил съм и съвсем леко като така чип strategy, нали, кога да си играем чиповете. Сега стигам и до него, ти добре ме подхвана. Има някои неща важни за споменаване само преди това,
че има малък шанс Game Week 34 всъщност да не е двоен въобще. Но това е много малък шанс, така че въобще няма да занимавам хората, тъй като се приближим към него, ще говорим за това. Но идеята да вмъкна това тук е да имате и вариант Б, какво ще направи. Защото сега може да решим кога и как ще се случва, но бъдете готови, че има тази възможност да трябва да променяме нещата, така че останете гъвкави. Другото нещо, което има е голям съвет според мен е в момента да не се бърза с трансфери, да трупаме team value и така нататък, защото първо, че има адски много контузии, имам чувство, че повече от всякога до сега, и второ, че наистина има изключително важна информация, която те първо предстои да ни идва, така че не бързате с тези неща. Няма да казвам от какво зависят мачовете, всички знаем, това са европейски състезания, FA Cup, телевизионни права, спазване на безопасност и така нататък, те са много нещата, за това и няма как да кажем това ще се случи тогава, това ще се случи еди с кога. Всичко е въпрос на те първа какво се случва. Така, какво правим, ще дам само един примерен вариант. Ако се класират фаворитите, всички знаем кои са фаворитите, Улвърхемптън срещу Ковентри са фаворити, Ливърпул срещу Юнайтед са фаворити, Челси срещу Лестър са фаворити и Сити срещу Нюкасъл са фаворити, поне на хартия. Разбира се, никога не знаем. Но да, ако това се случи, двойната в 34 ще има следните отбори. Манчестър Юнайтед ще имат двоен, Нюкасъл ще имат двоен, Шефилд Юнайтед ще имат двоен, Кристал Палас ще имат двоен. Падналите, плюс евентуално Борнемут или Евертън. И както и, забележете, за това искам да натъртя, че ако всичко се случи по този начин, най-вероятно ще има и един бланк. Фулъм най-вероятно няма да играят и е много голяма вероятността да е мача на Тотнъм и Фулъм да не се играе и да има и бланк за тези два отбора. Така че пак казвам, останете гъвкави с тия неща. Отново тук, от това, ако фаворитите спечелят, какво значи това за Game Week 37? Арсенал, Борнемут, Брайтън, Челси, Евертън, Ливърпул, Ман Сити и Улвърхемптън, всички са с двойни през Game Week 37. Тия неща и казвам, за да може от тук нататък да прецените какво правим с чиповете и кога е най-добре да се играят. Кои чипове са ни останали е въпрос отново на отбор. Може да нямате всички, трябва да преценявате по отбора си. Какво имаме? Free hit. Кога са най-популярните седмици за free hit? 29, когато има огромния бланк. Значи самия free hit в 29 не е само за това, че много хора казват, той е ужасен. Кой ще купим в 29, след като отборите, които играят, не са кой знае колко примамливи. Това не е цялостната полза на фрихита. Фрихита е това, че не трябва да продаваме добрите си играчи от добрите отбори, за да купим тези играчи и после те първа пак да ги продаваме. Това е идеята на фрихита, затова 29 е подходящ вариант. Другите варианти са 34, 37, както споменахме, и 38, което е да си направим купона за 38 за последния кръг на сезона. Аз да попитам, искате ли да направим организация за последния кръг на сезона, се съберем някъде? Да, супер, ще го вкарваш. Ако има такова желание, пък после ще намерим къде е локацията, къде има най-много хора от групата, дали по морето, дали по София. Или някъде по средата. Да, и който има и възможност се предвижва и така нататък, но да, като инициатива, според мен е супер готина идея. Просто го споменаваме сега за първ път, пък за края на сезона, когато приближи, вече може да поговорим по-сериозно. Да, ако има желаещи, ние винаги може да съберем така нашия админски панел, плюс-минус някой друг човек, но ако има повече желаещи, ще се радваме с всеки един от вас да се съберем, да гледаме мачовете, да спием по някоя бирчка и така нататък. Така че да, кажете ни в коментарите какво мислите за тази идея. Това беше като, как се казва, глътка въздух. Стратегията, казахме за фрихита, Bench Boost е долу-горе същата история, като изключим 29 естествено, не вярвам някой да играе Bench Boost в бланк с толкова малко срещи. Но да, там имате различни стратегии. Bench Boost е по-лесно да се организира, тъй като може да го направите и в Single Game Week, каквото си искате може да правите с него общо взето, но пак най-популярните са 34-37
както и 28, ако бием wildcard-а сега. Говорейки за това, wildcard-а, по-рано спомена това, за мен wildcard-а, ако сега се играе, тъй като имаме адски много контузии, за които след малко ще се прехвърлим, някои отбори може просто да са може просто да са принудени, разбираш ли? Ама да го играят. имаш предвид сега. Да, сега 27, да. Много са за някои отбори това може и да се... Виж, пак казвам, цените в момента, ако имаш 5 светещи, нямаш никой за 29 и не искаш да ползваш фри хит или нямаш фри хит, и както и нямаш никой отборен и Лутън, които имат двоен следващия, с един wildcard може да удариш 3 заека и да атакуваш 27, да си махнеш контузените, 28 да имаш някой друг от дабълите и 29 да имаш приличен отбор, който да те покрие с точките за тогава и също така постепенно вече да си постелваш за по-напред. За мен това е единствения вариант да играеш wildcard сега. Може би по-добрите позиции са тези, които ти по-рано спомена, и това са 30 или 31. Защо казваме 30 или 31? Защото ако примерно сме събирали, дедендвали сме си отбора до 29, сме събирали всякакви буклучави играчи, с извинение, да може да се отървем от буклука и да вземем хубавите играчи от популярните отбори, за които се борят за много неща. Това е най-логичен вариант. Единственият проблем там е, че Ман Сити и Арсенал се изправят един срещу друг, а на wildcard със сигурност ще искаш може би 4-5 човека от тези отбори, а това значи, че ги изправяш един срещу друг, което не е оптималният вариант по принцип. А и тези буклучави играчи, които сме взимали за 29, всъщност някои от тях имате добри мачове в 30. Така че там това трябва пак според отбора да се види кое е по-добро. Имам изключително много неща в записките, честно казвам, но няма да се впускам във всички тези неща. Само единствено нещо, което ще кажа е, че другия вариант, за мен най-популярните стратегии са, ако говорим за хора, които имат останали повечето им чипове, и се базираме на основата, че повечето от нас използваха тройния капитан вече, но дори да не сте го използвали, тройния капитан е най-лесно. Биеш го на един играч и това е, той не ти зависи от нищо друго общо взето. Имаш или free hit 29 и оттам татък wildcard след това да махнеш буклука и вече да прецениш кога да играеш bench boost 34 или 37. Другият ти вариант е да free hit, значи фактически или free hit 29, или не free hit 29, общо взето. Това са двете различни. Това е единственото, което се различава, според мен, за най-популярните неща, които се случват от тук нататък. Толкова много информацията, че мен направо мозъка ми и той гърми, като говоря. Да минем към контузиите, защото и те са доста важни, според мен. Ако искаш, кажи и ти 2 думи, аз ще взема една вода, че направо пресъхнах. Ти кажи 2 думи. Да, сега ще кажа. Тук съм отворил програмата. Хубаво е да направим един поглед на нещата до края на сезона. Все пак остават само 12 кръга с днескашния. Това, което аз искам да... Говорим доста стратегии и доста неща, но нещо според мен в играта има... Как да ги нарека, докато Тони до сега за това се усмихвах, той говореше за буклуци и да махнем буклука, нали така, перифразирано казано. Има обаче evergreen играчи. И теб не трябва да те интересува дали Трипер ще играе с Манчестър Сити, с Арсенал или с нещо такова. За мен по принцип казвам, ако ти си наумил fight, така ще играеш. И аз тръгнах с стратегията в началото на сезона и ето тя сега чак са такова, че Шон Дай ще играе затворен отзад, че има много клиншитови за Пикфорд, за защитниците, така и така. Държа ги 10, 15, 12, 14 кръга, но ги нямаше това. Махна ги и те почнаха да дават точки. Тоест искам да кажа, ако някой играе wildcard, да си помисля за играчи, които наистина ги харесва и мисля, че ще дадат точки. Не ги харесва, а ще дадат точки до края на сезона. Тоест един Сака, някой не бил толкова във форма и работи. Виждате за какво става въпрос. Винаги трябва да има един играч, дето и да не ти харесва да е топ форма, примерно без Фолдън. Как да минеш без Фолдън, като човек в момента наистина е сигурно формата на живота си един вид, нали, ако трябва да вземеш. Но искам да насоча там, че трябва да се гледа, трябва да гледате какво ще има. Ако цъкаш един wildcard, не гледа толкова, Лутън има 2.29, 2.25, 2 в еди кой си.
вземете играчи, които наистина знаете, че могат да ви ретърнат точки, не само по Според мен, програмата. извинявай, че да прекъсвам, според мен и от двете общо взето. Най-добрият вариант е да се направи баланса от тези Evergreen играчи, които казваш. Разбира се, Уоткинс, Сака, Холанд, такива играчи, нали, много трудно се минава без тях. При условие, че те носят общо взето почти всеки един кръг точки, но е важно да добавим и тези бокучави играчи, защото те ни позволяват да имаме тези по-добри играчи, по-скъпи играчи. Ами да, но все пак като цялостно като тегаш чертата, има играчи, които са затворени очи, според мен, каквато и стратегия да правиш, нали. Един Соланк е в топ форма, ама дори в смисъл по-скоро не мога да пропусна да нямам Холанд и Уоткинс. Примерно, някак си така си го представям. Добре, Така е, но Соланк те идват, има, те идват и на по-друга цена, нали така? Аз това иска да кажа, просто защото нали, ти не можеш да имаш нали, Дебройне, Салах, Сон, Холанд, Трент и там си. Нали, въобще не говоря за кой е контузен, кой не е в момента, но разбираш, няма как да, ако нямаше бюджет, съм напълно съгласен, но нали, тези бухучави играчи спомагат да успеем хем да покрием двойните с тях, хем да си позволим тези наистина добри играчи, които няма как да минем без тях, които ти ги избори. Да, и все пак искам да кажа, че гледайте просто и играчи, които наистина ще го тръгнат точно. Според мен един триплер до края на сезона. Дори сега да го без да знам програмата. Може да е с Сити, с Арсенал и работи. Този човек да го имаш в състава си в момента до края на сезона, ако играеш Wildcard, би било добър избор според мен. Докато Виж, според мен, като вземеш не знам един дали Трипер е най-добрият пример. добре, като вземеш един Хуан и да трепериш за него 2-3 мача и накрая всички да го купят и да правиш някакви трансфери за човек, който току-що се е върнал от Азията и да го чакаме всички, нали? Това също защо? Нали, защо? Знаем защо, ама аз точно заради за това защо го фащам другата страна на монетата. Абсолютно не, това пак аз не казвам, че то е хубаво ние с тебе като коментираме, тъй като и двамата имаме различна гледна точка и мисля, че и двете неща са верни до някъде. И, нали, и общо взето баланса между тези две неща прави хората да имат повече точки. Нали. Да, ако искаш да изстрелям контузените набързо. Давай, може и да прекъснем видеото, ако нещо остане и не можем, ще запишем втора част просто. Ще започнем с най-важните. Соланке, за който някой споменахме, не е тренирал цяла седмица, но ядромагнитен резонанс е показал, нали, нищо тревожно не е показал и съответно ще бъде късен фитнес тест, любимото ни. Не се знае дали ще играе сега срещу Бърне, но най-вероятно ще е готов за двойния следващия кръг. Имаме Бен Ми аут до края на сезона от Брентфорд, което най-вероятно ще ослаби защитата им още повече, защото и Пинок го няма и така нататък. Хуанг, който споменахме също няколко пъти, не с много хубави думи, но той не ги заслужава. Той е аут за 27 и не се знае кога ще се върне, но според Гари Онил се надява да е скоро. Имаме Езе от Палас, който се завръща в игра. Имаме по-важните да минем към Ливърпул. Там имаме Салах е аут за Форест. Също така Трент е аут за Форест. И кой друг? Дарвин е тренирал от вчера насам, така че има възможност да се завърне. И сякаш това е от Ливърпул. Някой пропускам ли според теб? Алисън също си е още аут. Така че да, за защитата на Ливърпул. След това имаме Челси, не са важни. Тотнам са доста важни. Значи имаме Ричарлисън аут за 2-3 седмици поне, което е новина от последните минути, така че замислете се добре там какво ще правите. Поро още поне седмица му трябва да се завърне, съответно и той е аут за 27. И от Митко Доджи, нашия човек, той е възможно да се завърне тази седмица, но не се знае. Така, пропускам ли някой? Ако ти се сещаш за нещо, аз го пропускам. Може да добавяш, но... Не, мисля, че това са основни състезатели. Наистина не се сещам. Ман Сити, само Грилиш е аут, след като се контузи за купата. Салах казахме, че да, Салах е аут, за 27 е аут. Каза, че относително скоро би трябвало да се завърне, но
Да, не се знае кога. Ерасмус. И това е. Да, и ако трябва да говорим за играчи, които те първа придобиват, нали, с оглед на новините, които се случиха, според мен Сон не случайно е втори в най-купуваните. Има матч в 29, ще играе централен нападател в присъствието на Ричарлисън, така че Сон е добра опция. Боуен след хетрика, добра опция, също играе в 29 за тези хора, които не ги за тези хора, които няма да фрихитват. Общо взето, това е от мен, защото много, много приказвах. Не знам дали казах нещо смислено в крайна сметка, Супер беше. но да. Каквото е да това е от кажем, мен. опичайте се акъла, имайте малко късмет, нацелвайте капитана и се забавляйте. Какво да кажем? Капитан този кръг, успех ви пожелавам. Холанд, Сака или някой на магия. Това са според мене. Дай да видим аз кой съм сложил е така първоначално. Ами, Това е първоначално. един от двамата. Ще видим какво ще става. Имаме по-малко от минута, така че бъдете здрави от мен. Иди до закрила. Чао! Аз закривам и нацелвайте капитаните, забавляйте се. Надявам се това видео да стигне до вас и да имате готин петък в края на работния ден. Повече усмивки, бъдете здрави, пишете долу в коментарите кое ви харесва, кое не ви харесва и ще го подобряваме, обещаваме. Ще се стараем. Чао и успех!